Сега хора, да сме ми това тук. Да видим какво е това. Пък сега. И така. Снимай като картините Радмила, не само. Хора, толкова е сладка картината. Хора, много са яки. Мамо, що ли си ви на е такава картинатива? Толкова са красиви. Много са яки. Много са яки. Да, ама са истински картини. Хайде. Мама, така ли тази снимка ми хареса? Ей тъс и ей тъс. Хубави са. Много са красиви. И така хора, продължаваме. Много сладко беше. Така маска трябваше да си вземеш. Ето нямаш такава, имаш черна за Радмила и аз. Аз направих Аз зайче. сложих Мики Маус. Аз направих зайче. Хайде. Уху. Много яко беше. Момчета, ще виж как се правят там. Много ще се правят. А? Много ще се правят там. И това хора Да се излиза вече. е излизането. Чао от мен! Бай!